всички, уважаеми жители на област Бургас, скъпи бургазлии, днес на 1 октомври Политическа партия ГЕРБ и коалиция ГЕРБ-СДС официално открива своята предизборна кампания за предстоящите предсрочни избори на 27 октомври. Но преди да кажа каквото и да е, днес е 1 октомври, денят на възрастните хора. Искам да честитя на хората от третата възраст, да са здрави, да имат щастлива старост, ние техните деца да ги радваме, за да могат да отглеждат нашите деца, техните внуци. И с това послание към възрастните, искам да се обърна към всички вас. За седми пореден път се изправяме пред вас да поискаме вашето доверие. За седми пореден път искаме вашия глас за нашите кандидати за народни представители. Защо? Защото когато управляваше ГЕРБ, имаше спокойствие, имаше сигурност, имаше стабилност. През последните 4 години изпаднахме в едно безвремие, едно безхаберие и един хаос. Хаос, който превърна държавата ни в една несигурна, нестабилна и неспокойна за нас, самите българите. Поради тази причина, на тази кампания, ние отново ще се изправим пред вас и ще кажем какво ще изпълним. Ние няма да даваме празни обещания, а ще поемем конкретни ангажименти. Конкретни ангажименти за това, което ще се случи в нашия регион. Защото ние гарантираме сигурност, спокойствие за всеки един българин, за всеки един от нас, нашите родители, за нас самите, за децата ни. Здравейте! Какво да ви кажа? Аз 5 пъти съм се явявал на избори, съм говорил и 5 пъти мажоритарно съм получавал доверието на моите съграждани. За мен интересите на Бургас и интересите на бургаския регион стоят на всичко. И именно за това заставам с името си и поех ангажимента да бъде листата на Политическа партия ГЕРБ на тези парламентарни избори, за да мога да гарантирам интересите и реализирането на проектите на територията на Бургаска област. Може би съм един от малкото хора в областта, който е от детайли запознат с всеки един проект, във всяко едно населено място. За да се случат обаче тези неща, за да се реализират и да се решат проблемите в нашия регион, е необходимо изключително мощно лобиране, работа и ангажименти. Явно трябва хора с авторитет и с скъс за работа да поемат тази инициатива. А те не търпят облагане. Ежедневието ни е изключително забързано. Наши събратя от другите градове в Европейския съюз работят активно с синхрон с националните си администрации и редовни правителства. Аз срещам държавни чиновници, които буквално всеки месец сменят имената си, телефоните си, адресите си, което прави невъзможно решаването на проблемите в нашия регион. И именно за това големи теми, с които е свързан Бургас и града, Бургас и региона, зацикват и буксуват. Мога да ви ги изгоря. Забави се решението с кръвния център в Бургас. Имаме проблеми с финансирането на детската болница. Обхода на Бургас, обхода на Айтос, обхода на Карнобат, пристанището, като почнем от Неожния град, пристанището на Царево, пристанището на Приморско. Забави се процедура с изграждането на спортната зала в Царево, спортната зала в Поморие. И проекти големи, от чието реализиране и чието дейности зависят съдбата, зависи начина на живот и реалност в нашия регион. Може би е дошло и времето, защото в последните няколко години като остров на стабилност и спокойствие в тази разбъркана наша действителност, объркана след политически противопоставяне и борби, остров на стабилност останаха местната власт и общините.
И може би е дошло времето ние кметовете да поставим въпроса ясно, да вдигнем глава и да се борим да защитим регионалните си интереси в национален мащаб. Аз не се страхувам от работа, не се страхувам от отговорност и винаги сам съм заставил срещу проблемите и съм търсил начин на решаване. Да, по пътя на тези решения съм срещал трудности, да, понякога не съм бил в най-добра кондиция, но винаги ме е водило интереса на града и на нашия регион. Аз си го обичам и съм готов да дам своята енергия, своите знания, опит в името на развитието на региона ни. Защото когато е сложно времето, всеки един политик се бори от избирателното място, откъдето от родния си град. При мен корените са ми в града и всичко е свързано, цялата ми емоция е свързана с този град и с този регион. Отдавна паднаха границите между общините, границите между градовете в нашия регион. Отдавна всичко стана много глобално. Проблемите се решават глобално. Която и тема да ви спомена, тя е свързана с не само с града, свързана с целия регион. Болницата, която се изгражда в момента, тя няма да решава проблемите на децата само от града. Не само от Бургаския регион, но от цяла Югоизточна България. С подобряването на пътната инфраструктура, времето за придвижване стане изключително кратко, така че мобилността на хората да работят от едно работно място на друго е много кратка. Днеска присъствахме на откриването на ново предприятие. Голяма част от служителите, които ще работят там, ще пътуват повече от 30 км. И това е нещо нормално, не само от града, от целия регион. Затова, колеги и приятели, призовавам ви, така съм истината, да поемем сериозни ангажименти, които можем да изпълним, да не се занимаваме с другите партии и имаме си добре структурирана наша предизборна програма. В предизборната програма водещи акценти са темите и решенията на нашия регион. Нека се опитаме да спечелим доверието на жителите от Бургаския окръг, от Бургаска област. С бюлетин 18 на 27 октомври, аз съм убеден, че резултатът ще бъде изключително добър. Благодаря ви. Голямо отговорност, че съм отново честно участвал в този страхотен тим. Някои биха казали, днес откриваме поредната кампания. Аз бих казал, че това е една от най-важните политически кампании. Свидетели сме на повече от 3 години безвремие. Безвремие, което постави икономиката на колене, общините на колене и виждате, че тези проекти са забавени и развитието на страната в момента зависи единствено и само от това дали ще има правителство. Господин Алексиев много правилно каза. Добрият политик започва от първия си ден от новата кампания, веднага след като приключва последния напредък. Целият този екип не спира да бъде между хората, по улиците, сред бизнеса, близо до кмета, за да чува нуждите, да получаваме задачи от хората и да знаем конкретно в каква посока трябва да работим. Тук пред вас днес мога да поема ясен ангажимент за всички чакащи над 2000 блока, които са в резервния списък. И за всички, които вече са одобрени 756, които чакат да бъдат качени в схемата. Санирането ще продължи, 100% безплатно, с финансиране и на енергийните одити, за да е справедливо, за да е честно и да сме наясни. Това не е безплатен обяд. Държавата спестява всичките тези средства от енергията, която домакинствата спестяват, и тя ще я реинвестира. През Българска банка за развитие, чрез българската енергетика, която е на 80% държавна, защото това е правилният подход, защото това желаят хората. Това виждаме ние във срещи с тях и сме сигурни, че това е правилният път. Искам да ви кажа, че за съжаление през последните няколко месеца думата народен представител, депутат, не е длъжност, от която човек може да, така да каже, че с добри думи може да се говори в тази посока. Ние обаче се разпознаваме като хората, които работят с чест за региона, с отговорност за всеки един жител на този регион. Ние сме сред хората, поемаме ангажименти само, които можем да изпълним. Честно да работим за Бургас регион. Добър ден и от мен, приятели, колеги. Ние сме хората, които познаваме проблемите на всяка една община, на всяко едно малко населено място в областта.
Имаме конкретни решения за всеки един проблем. Имаме и приоритети за областта, за всяка една община, проекти, за които ние ще работим, те да се реализират. На национално ниво гарантираме, че ще работим за засилване на връзката на пазара на труда с образованието. Да можем да имаме по-добре образовани деца, които да учат в една по-модерна среда, която да е съобразена и с живота и модернизирането на живота, в който живеем всички ние. Гарантираме за това, че ще създадем програми за младите хора, 60 на 40 по начина, по който беше по време на COVID, за да може да ги стимулираме веднага след училище или университет да започнат работа. Гарантираме за това, че ще полагаме грижи за възрастните хора. И в тази връзка аз също искам да честитя празника на възрастните хора и да им благодаря за опита, който са ни предали. Гарантираме за това, че ще развиваме политики, които да са близко до хората, които ще са в помощ на всеки един жител на страната. Вярваме и сме убедени, че вървим към успех, вървим към победа, защото ние сме гарант за сигурност и стабилност в България. Благодаря ви. Здравейте от мен, уважаеми медии, първо създавате как да почна, колеги, съмишленици. Господин Николов на предупреждава постоянно да сме по-скромни, но аз ще почвам малко по-така хард, да се каже. Последните 4 години се нагледахме на ала-бала, крайно време е вече да имаме едно редовно правителство и България да иска да тръгне по своето европейско развитие. Без експерименти, разбира се. Сега, понеже представлявам така наречените селски общини, с няколко думи ще се опитам да ви обясня какви са проблемите, какъв е застоят за последните години в тези региони. От страна, която сме производители на най-качествените плодове зеленчуци, ние последните една-две години почнахме да се превръщаме в един сериозен вносител на такива продукти. Защо? Нямаме никаква предвидимост в бизнеса. Давам ви един пример. В момента се очакваше преди два дена една държавна помощ, която пак не получиха земеделците, което много затруднява по този начин тяхните бизнес планове и много хора са се принудени да се откажат от този бранш. Така че аз мисля, че ГЕРБ има така доста сериозна експертиза, подготвени хора, не само да се правят експертизи, да се тръгне напред и наистина страната да тръгне по едно добро европейско развитие. На 27-ми призовавам с номер 18 без повече експерименти да вървим напред. Първо съм да благодаря, че сте тук с нас на нашето откриване на кампанията. Казвам се Иван Нитов, на 26 години съм от град Поморие. За мен е изключително често удоволствие да бъда представител на тази община и да се боря за нейните приоритети. Аз се занимавам с земеделие от близо 4 години и тази година, за съжаление, не беше много добра. И другото, което искам да кажа е, че не мога да получа помощи от държавата, понеже в момента тя е в застой. За да имам като един млад човек сигурност и стабилност, на 27 октомври с друга номер 18. Благодаря. А приех поканата да се включа в най-силния отбор, за да използвам повече от 30 годишния си опит на експерт в полза на хората. В социалната политика са много важни акцентите, защото грижата и отговорността за по-добър живот на най-уязвимите хора в нашето общество може да се изгради чрез достъпни и качествени здравни и социални услуги. Достъпно за всяко семейство, за всяко дете и за всеки възрастен човек. Качествена социална и здравна политика, да, вярвам, че това е възможно, с общи усилия, с екипна работа, с уважение и експертиза. Нека всички заедно да създадем едно достойно, сигурно и стабилно бъдеще за нашите деца. Това ти е малко по-бавно, за да мога да я разбера. Много благодаря. Обикновено съм първи, защото на мен като ми се разбира, се разбира и останалите. Аз съм български политик и не мога да лъжа. В тази кампания целта ми е да си намеря жена от мен родник. Защото жените в мен родник са не само красиви, те са изключително трудолюбиви. Знаете, в мен родник дори пчелите събират не само мед, но и други цветни метали. И за шегата,
тази кампания е уникална, най-вече заради това, че тук в Бургас се води от Димитър Николов. Защото, скъпи приятели, не знам дали си давате сметка, понеже че вие живеете в тази среда и не може да я сравните с това, което се случва в останала България, да видите начина, по който се развива този град. И тук има шарен парламент, и тук има много различни политици, и тук има и страсти, и битки. Обаче целият обществен живот е обзет от посока, от идея, какво се случи утре, след 10 години, след 20 години, с целеполагане и с работа в тази посока. Бургас не е само най-доброто място за живеене. Той не само се развива като много по-интензивно от други, да кажем, туристически центрове. Знам да ви си давате сметка, последните 2 години и 3, Бургас стана най-добрият парти център в България. Културният му афиш е спокойно се конкурира с Софийска. Театралният, операта, музикалният. Моите амбиции са изключително ясни в тази посока. Те са свързани с това, защото културната тъга, която започва от Поморие Бургас, да стигне до Синеморнос. Не само Созопол, не само Полония, но Царево, Приборско, да бъдат не просто курортни места, а да станат едно от силните духовни места на България целогодишно. Имаме всички възможности това да го направим. Имаме страхотен екип, който да работи за тази цел. Имаме изключителни места, като Ченгене, което е гордо за всички ни. И разбира се, имаме Меден рудник, който е друга планета, която аз обичам. Да сте живи и здрави, да живее България! Нова спортна зала и разширяване на пристанището. Ако може да се обърнете после и да го кажете отново. Подпис публични, господин Дилов. И тук пише, аз гарантирам. Това е прочитано, сега да остане в... Новата спортна зала на Царево и разбира се, разширяване на пристанището. Изключително амбициозни проекти, които са съвсем реалистични да се случат в следващия мандат. Много други неща. Изграждане на пречиствателни станции в населените места и също така ще работим за развитие на селския и културен туризъм. Както знаете, за нас един от основните ни приоритети също ще бъде изграждането на новото КПП на Малко Търново. Благодаря. Отговаря ли децата? Не, средец. Созопол. Созопол, добре. Созопол. Господин Губеров. Той е леко контузен, въпреки това... Ами ние сме с най-голямата попорска община и моето най-малко ще изглежда, най-много неща ще направим. Сега кажи на микрофон. Ще работим за нови водопроводи, нова канализационна система и чиста питейна вода. Последните години знаете какъв е големия проблем на България, че над 60% от водозаговите са заради лоша канализационна система, която е водопроводна и канализационна система, която е изграждана преди около 60 години. Аз смятам, че мога да работя и да променя това. Благодаря ви. Ще работим за изграждането на втория път в община Карнобат, тъй като община Карнобат, както и други общини, Райкос, имат нуждата от такъв втория път. Благодаря, община Карнобат, за обхода на
Карнобат. От гледна точка безопасност и здравето на хората. Благодаря. Следва община Камено. А, пишеш? Добре, айде. Здравейте на всички, казвам се Тодор Станков, град Айтос, по-близко фото. Благодаря, съм част от силния отбор на ГЕРБ Бургас. Значи ние гарантираме изграждането на опорен път, заедно с колело в града и обновяването в читалището в град Айтос. Община Камено. Значи пътят от тази правка на Капитала Тракия до Камено, Братово и да се надяваме до Медин Родин Капче. Пътят е всичко по-спектурно, в момента се започва да се работи. ВИК мрежата в всички малки населени места. И едно от най-важното е за мен неща, като вторият пространство, която е доста така практична и с съвсем добавата на това. Благодаря. Община Сунгуларе. Така, влизаме на полиферията. Благодаря, господин Мерсия. В община Сунгуларе, като най-голямата община с горски територии, предвиждаме създаване на районна служба по пожарна безопасност и ремонт на Ришки проход, който е част от пътната артерия към Бачуме. Номер 18 направим. Община Руен. Излез изпод водата да те видим. Нашия основен приоритет е основния ремонт на пътя от Айтос до пресечката на село Руен. Знаете, преди две години този проход, Айтоския проход от Айтос до Провадия, до Дългопол по-скоро, беше направен основен ремонт, който не беше направен във времето на Тодор Живков. Благодарение на ГЕРБ вече жителите и гражданите там на България се движат по един нормален път. И остана, може би около 10 км само прохода, да се направи един такъв стабилен ремонт и вече ще сме по-добре. Благодаря, Вежди. Поморие. Община Поморие. Проектите, които аз и моето ще работим за община Поморие са изграждане на нова спортна зала с вътрешен басейн, както и за предукрепване и отпускянка в град Ахелой. Също така изграждане на автогара, само че някъде се отопих химикала. Нищо важно автогарата да има. Не се бър. Това, което ще работим за Несебър е с устояването на северния обход на Бургас, чете лентовия път, който пъти минава през Поморие и стига до Несебър. Това, за което ще работим, е да го удължим до Свети Влас, да направим ремонт на Одойски пароход, да подкрепим качествено туристическия вариант. Ние даже направихме постъпление в това народно събрание, внесахме предложение за закона за туризма, които да урегулират статута на националните курорти, които да подпомогнат и за поддържането на пътната инфраструктура в тях. Имахме среща с хотелиери, ресторантьори и хората приемат добре нашите предложения. В момента се прави ремонт на Дюрински проход. Той започна да се проектира по времето на управлението на ГЕРБ и е осигурен със средства по време на управлението. Господин Николов, в неговото слово казва, че е застрашена детската болница и нейното финансиране при тази нестабилност на ситуацията в държавата. Именно за това е пише на първо място. След това са необходими и кадри. Медицинският факултет работи с пълна сила. Създаването на нов факултет по фармация, след като с колегите издействахме финансиране за него, за проектирането на новата сграда. Цялата Бургаска област, всеки може да направи по три фотосесии на своето населено място. Как той вижда неговия град, неговото село, неговия
неговото пристанище и неговата гора,